Сигурно са ти попадали от онези клипчета, в които показват как точно са се получили нещата в някой филм. Че не било снимано в морето, ами в стая с малко вода, например, или пък, че никаква кола не е горяла и никой не е скачал даже от първия етаж. Обаче като го гледаш след това, идеално изглежда направо като истинско. Същата история се случва и в някои общества. Само, че не става дума за заснемане на филм, ами за демокрация. Демокрацията в тези общества си я представи като картонена фасада в киностудио. Отпред изглежда като истинска сграда, има демократични закони и институции, а отзад нищо, едно празно пространство, едно кухо пространство, в което институциите, пък и гражданите, не постъпват според демократичните ценности или откровенно заобикалят закона. Уж всичко си е наред, обаче не е наред, само на ушки е наред. Какво не е наред на тази фасадна демокрация? Виж, даже и терминът е точно такъв – фасадна демокрация. Ами не и достига демократичната култура, там е проблемът. Изградените навици да работим и живеем според демократичните ценности липсват. Най-важният въпрос е как можем да променим тази ситуация. Ние с теб, правилно ме разбра, защото точно ние с теб имаме точно толкова сила, колкото трябва. Как можем ние да помогнем за изграждането на истинска, а не на фасадна демокрация? Дай сега хубаво да разгледаме това понятие – демократична култура. То е супер важно, защото точно в него се крие разковничето как да живеем в истинска, не фасадна демокрация. Се е ставало дума някъде около теб за култура на хранене, за обща култура или за двигателна култура. Ето ти още една култура към списъка. Демократична култура. Най-общо казано, културата е типично повтарящо се поведение, основано на споделени ценности. Например, в Италия се пие късо кафе еспресо, от което като глътнеш една глътка и направо те удря в петите, докато в Америка кани човек, кани с кафе. То пък съответно е супер слабо кафе. Сега си представи един американец в Рим, който иска да пие кафето като в Америка. Е, факт, че ще бъде доста странно неговата кофа кафе на фона на всички останали малки кафенца, които сръбват италианците, защото не съответства на италианската кафе култура. Е, същото и с демократичната култура. Най-простичко казано, тя представлява съвкупност от знания, умения, нагласи и ценности на демокрацията. Да имаш демократична култура означава, че за теб е естествено да постъпваш демократично, така както за италианците е естествено да пият еспресо. За развита демокрация са необходими не само институции, но и граждани, които постъпват демократично. Демокрация без демократи просто не можеш да направиш. Дай да видим тогава кои са най-важните елементи на демократичната култура и как да я развием в себе си. Че като всичко друго и на това си трябва работа. Де да имаше списък на тези елементи, а? Щеше да бъде доста по-добре. Тогава мине се не мине, хвърляш по един поглед на списъка и се подсещаш какво да правиш, за да работиш върху своята демократична култура. Ами всъщност, честито, списъка го има. Няма да ти даде отговор във всяка ситуация, но пък насоките как да действаш демократично са там. През 2016 година Съветът на Европа разработва един много важен модел – референтна рамка на компетентности за демократична култура. Не звучи много яко, но всъщност е много важен документ. Ето тази пеперуда модел много хубаво ги показва нещата. Според модела, гледай внимателно, демократичната култура се състои от 20 ключови компетентности. Дишай, няма да ти ги изброявам една по една. Тези компетентности са разделени в 4 групи. Ценности, нагласи, умения, знания и критично разбиране. Като обединиш всичко това, какво излезе, че за да си демократичен гражданин, ти трябват знания, умения, ценности и нагласи. Хайде по-подробно сега да ги разнищим тези 4 неща. На първо място са нагласите. Тук се има предвид цялостното ни отношение към нещата, които се случват около нас, което ни кара да действаме по определен начин. Нагласи са, например, да си отворен към културните различия, убеждения, светлогледите и практиките на другите хора и да ги уважаваш. Или, и тук идва второто, да си отговорен. Следващата група компетентности за демократичната култура са не случайно ценностите. Те са вярванията, които ние имаме и които оформят поведението спрямо другите членове на обществото.
Различните ценности определят разликата между демократичните и авторитарните общества. Демократични ценности, например, са върховенството на закона и зачитането на правата на човека. Извеждането на ценностите в отделна категория от нагласите е много важно. Това е така, тъй като нагласите, т.е. твоите действия и поведение спрямо другите, могат да са демократични само когато са изградени на база не на какви да е ценности, а на демократични ценности. Тогава ще бъдеш демократ и тогава всички ние ще сме далеч от живота на режим без права и свободи. Връщаме се към компетентностите. Помниш, че бяха 4, нали? Така, на трето място кое беше? А, ето ги. Уменията. Ти хубаво ще действаш като демократ, но трябва и да умееш да го правиш. Това е като знам ли аз. Да искаш да станеш влогър, например, но да не знаеш как се ползва камерата на телефона ти или как се качват клипчета в социалните мрежи. За да действаш като демократ, ти трябват следните умения. Аналитично и критично мислене, изслушване и наблюдаване, емпатия, езикови и комуникативни умения. И разбира се, няма как всички тези неща да се получат без знанията. За теб самия, за езика и общуването, за света, неговите проблеми и възможностите. Веднага ти давам пример с нещо, което наистина може да ти се случи, за да ги видиш тези компетентности на практика. Публикуваш, например, в училищния вестник статия за нуждата да бъде изграден асансьор за деца с физически увреждания. Ами ето ти, в това действие вече залагаш знания за увреждания, за възможните архитектурни решения и за отговорностите на институциите. Проявяваш умения на един истински гражданин, емпатия, аналитично и критично мислене и езикови и комуникативни умения. Да се застъпиш за улесняване достъпа до образование на децата с увреждания означава, че различието за теб е ценност, че уважаваш човешкото достоинство и права и проявяваш лична отговорност и готовност за действие. С всяка малка стъпка ти ставаш по-компетентен, не на теория, а като трупаш личен опит от реални демократични действия. Няма какво да го увъртам. Не е лесно да придобиеш демократична култура. Искат се усилия, трябва си постоянство. Но пък си струва. Ти избираш дали ще се обявиш за опазване на природата, ще подпишеш петиция по някоя значима тема или ще разобличаваш несъвместими с демокрацията действия като корупция, злоупотреби с власт и влияние, авторитарно поведение или несправедливост. Демократичната култура е изключително важно условие за изграждането на едно свободно и демократично общество. Затова нейното изграждане започва сега, докато си в училище, именно с изучаването на предмета гражданско образование. Само че не свършва с последния звънец, ами продължава да се развива цял живот. Ред е на бонус рубриката ни «Гражданско образование в действие». Предлагам ти да доразвиеш темата на днешния урок, като си избереш една от компетентностите за демократична култура и помислиш с какво гражданско действие в училище можеш да я развиваш. Вероятно ще установиш, че едно действие може да допринася за развитието на няколко компетентности или няколко различни действия да изграждат една и съща компетентност. Успех! Чакам идеите ти в коментари под видеоурока.